Въпросът какво ще ядем до вечера е в топ 3 на най-омразните за всички вкъщи. Имаме супер предложение, само гледай! Как ти звучи хрупково пиле, прегръдките на свежа салата, златисти домашни кротони и ефирен млечен сос. Яко, нали? Както винаги, точните съставки ще откриеш в описанието. Само гледай внимателно стъпките и не забравяй да си запазиш рецепта. Сега е момента да ти кажем, че хрупкавите филенца печеш на загрята на 200 градуса в фурна за около 15 минути. Обещахме и домашни кротони. За тях е ясно. Режеш старият хляб на купчета, увалваш подправките с малко зехтин и печеш до златист загар. Докато се пекат в косотийките, измий и накъсай айсберга в купа. Сега да забъркаме сосчето. Смесваш съставките и бъркаш енергично. Чуваш ли къркорещия ти корем? Той се задава ритъма. За финал към айсберга добавяш чери домати, настъргания пармезан и млечният сос. Внимателно объркаш, да не стане от салата на супа. И гарнираш с хрупкавите филенца и златисти кротон. Видя ли, че е супер лесна рецепта? Казахме ти. Сега е момента да ни последваш, ако още не си. Винаги вкусни идеи от любимия ти супермаркет Корлекс.